с какви продукти се храним? Или по-точно, какви продукти купуваме от магазините? Или най-точният въпрос би бил, какви продукти се произвеждат въобще? И дали са вредни за нашия организъм? Според статистика, около 30% от стоките по хранителните магазини са фалшификати. И за направата им се използват такива продукти, такива съставки, от които ще настръхнете. И всъщност тези продукти, които се произвеждат по химичен път, са много вредни за човешкият организъм. Събрал съм 12-те от най-фалшифицираните продукти на пазара, които вредят също така и на човешкият организъм страшно много, и ще ви предложа и съвети как да ги различите, кои са истинските и кои са фалшивите. Видеоклипа ще е много полезен и много интересен, така че ви съветвам до края да останете с мен, понеже накрая има и един малък подарък за вас. И за да стане още по-интересен видеоклипа за вас и за мен, след като изгледате клипа, накрая напишете какъв продукт по-точно или какви продукти сте срещали, които са били фалшификати през годините. Приятно гледане, приятели! И най-коварното е, че фалшифицират именно най-продаваните продукти, което означава, че ние най-често ги купуваме и ги консумираме, за съжаление. И понякога да ги различите не винаги е толкова лесно. Първият продукт е сметаната. Най-често ни продават заквасена сметана, която даже въобще няма никаква връзка с оригиналната рецепта на сметаната. Вместо животински мазнини използват палмово масло. Вместо млечен протеин могат да добавят соя, генетично променена, което означава, че това вече не е млечен продукт, а е нещо подобно на млечен продукт. Също така добавят и други химични съставки, като аромати, като осветители. За съжаление, не е толкова лесно да се намери истинска сметана по рафтовете. Но как всъщност да успеете да различите фалшивата от истинската сметана? Вземете чаша вряла вода и добавете една лъжица сметана, след което, ако продукта ви е фалшив, ако не е истински, то тогава сметаната трябва да остане на дъното без да се разтваря. А ако продукта е естествен и не е фалшификат, то тогава при добавата на сметана самият продукт трябва да се разтвори. Следващият продукт е пушената риба. В идеалния случай, за да приготвите хубава пушена риба, вие се нуждаете от пушилка и от черешови стърготини. Но разбирате ли, приятели, че за самият производител това е много скъпо и трудоемко. А всъщност знаем, че всички производители се опитват да скъсят своите разходи. Така че често за тази цел се използва течен дим. Това е много опасна химия, която предизвиква рак, и всъщност в много страни тя е забранена. И всъщност, приятели, самата рецепта е много проста. Слагате рибата в вряла вода с сол и веднага след това добавяте пушеният дим, след което рибата има вкусна пушена риба. Освен канцерогенността, рибата, която е приготвена по този начин, има и още един много голям проблем, а тя е, че тя не минава през никаква топлинна обработка, която прави истински магнит за именно вируси и бактерии. И всъщност от тук може да разберете дали е фалшива или истинска. За да разберете дали ще хапвате истинска пушена риба, трябва да я разрежете, и точно на тези места, където са разрезите, трябва да има жълтеникъв цвят. Също така при истинската пушена риба в областта на корема се пускат леки мазнини от самата риба, а при фалшивите пушени риби това го няма и няма как да има. Просто не пускат мазнина. Следващият продукт, който много често се фалшифицира, е стейка. В магазина може да намерите идеален стейк, идеално изрязан и идеално подреден. Всъщност това не е нещо повече от слепване на няколко парчета стейк с лепило, което подпомага и помага за хранителните стоки. Създава се компилация от цяло парче. Това лепило се казва трансглутаминаза и всъщност не е опасно за човешкият организъм. Всъщност при производство на месо се отделят много големи количества отпадъци, докато преди години, преди време, тези отпадъци са били изхвърлени, вече не го правят. Тези отпадъци, както ви споделих по-рано, се слепват с помощта на лепило, което е специално лепило, което е с име трансглутаминаза, и след това готовият продукт се продава. Практически е невъзможно да разберете и да
различите оригиналният от фалшивият продукт. Но ако се вгледате внимателно, вие най-често може да забележите шевовете, както и разликата в посоката на влакната. Следващият фалшификат, който много ще ви очуди, се намира по-скоро в Китай – кокоши яйца. Но има и слухове, че и в Русия са идвали такива партиди. Основният плюс на тези яйца, че са 12 пъти по-евтини от нашите обикновените нормалните яйца, те не се развалят и като вкус са същите. Такива яйца не са много хранителни и оказват страшен негативен ефект на вашият стомашно-чревен тракт и при продължителна консумация тя може да ви увреди много силно мозъка ви поради токсичността. Така че всъщност човек не може да ги различи дали са истински или фалшиви. Следващият фалшификат е ролца от раци. Разбира се, там няма раци, но най-интересното е, че няма и риба. Ако погледнем внимателно етикета, ще забележим, че там е написано, че продуктът съдържа 10% мляна риба. А всъщност е известно, че в мляната риба съдържанието на риба е само 10%. Какво има в тези 90%? Така че най-често купуването на ролца от раци е лотария. Никога не знаеш какъв продукт ще вземеш. Следващият продукт е един от най-често фалшифицираните. Това е меда. Евтиният мед няма нищо общо с пчелите, най-често това е захаросен сироп с аромати. Но как да определим истинският мед? Ако е течен и тече лесно, то тогава със сигурност това е фалшификат. При истинският мед има една приятна финна миризма, докато при фалшификатите тази миризма я няма или тя е много примамлива. Ще споделя с вас и още един трик. Вземете йод и капнете върху меда от 2 до 3 капки. Ако върху меда започнат да се образуват сини нюанси, това означава, че меда съдържа нишесте, което означава, че е фалшификат. Следващият продукт е соевият сос. Производството на истински сос отнема до 3 години. Да, също и като виното. Готовата соя преминава през дълъг период на ферментация. Но за да се спести време и пари, големите компании завъртват цялата операция за 2-3 седмици. Соевият сос не получава нужният вкус и затова ги компенсират с химични съставки, като отцветители, като консерванти и още много други съставки. Нискокачественият соев сос съдържа смилащ хлор, което е много опасно канцерогенно вещество. Трябва да знаете, че в соевият сос има 4 основни съставки. Това са соя, пшеница, вода и сол. Вкуса трябва да е мек и приятен, а определено при фалшивият соев сос има нещо нередно. Или ще е горчив, или ще е много солен. При оригиналният соев сос, соевият сос е червениково кафяв цвят, а фалшивият соев сос по-скоро ще е много тъмен цвят, много черен тъмен цвят. Следващият продукт е сьомгата. За никой не е секрет и това е факт, че натуралният цвят на сьомгата е бледосив, но за да му придадат такъв красив розов вид, големите компании го изпомпват с химични съставки. Като правило сьомгата се гледа в ферми и определено се оцветява. Икра. Определено икрата е деликатес, но скъп деликатес. Определено има изкушение от страната на хората, за да го произвеждат. И всъщност не е кой знае колко трудно. Икрата се фалшифицира от водорасли. Как да различите истинската от фалшивата? При истинската икра вкуса е по-горчив, а при фалшивата не е. При истинската икра, когато дъвчете топките, те трябва да се пукат във вашата уста, а при фалшивите те не се пукат. И има един прост начин за проверка. Вземете гореща вода, добавете една лъжица икра в тази чашка. Ако тя е истинска икра, тя тогава трябва да остане непокътната. А ако тази икра се разтвори, то тогава със сигурност е фалшива. Следващият продукт са скаридите. Понякога е много очевидно, че това не са скариди от самият им външен вид. Пред вас стоят скариди, вие се похапвате, а на вкус са изцяло като ролца от раци. Да, такива неща често се правят в супермаркетите. Друг нюанс е, че често скаридите биват напомпвани с вода, за да изглеждат по-големи, по-масивни и по-тежки. Изпомпването на вода в скаридите може да достигне до 40%. Освен това, понякога се инжектират и антибиотици, за да може да не се разваля месото.
а това е много вредно за хората, които употребяват тази стока. Следващият продукт е зехтина. Говори се, че силициевата мафия правят колосални пари от това. Също така се говори, че италианците правят повече пари от продажбата на фалшив зехтин, отколкото от наркотрафик. Казват, че 80% от продаваният зехтин на нашия пазар е фалшив. Той просто е смес от по-евтини съставки, добавя се вкус и изглежда като истински. Последният продукт това са рибните и месните консерви. Често слагат химикали към рибата. Също така добавят и повече сос, за да увеличат теглото на консервата. Но най-често може да има напълно различно месо от това, което е написано на етикета. Благодаря ви за отделеното време, приятели. Благодаря ви, че бяхте с мен до тук. Както ви обещах в началото, подарък. Подаръкът е моята първа електронна книга "Как да станете популярни във Facebook". Пращам я напълно безплатно към всички хора. За да я получите, един лайк на този видеоклип, долу в коментарите напишете "Аз искам тази книга" и вашият имейл и се абонирайте за моят канал с камбанка. И очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове, които ги няма никъде. Чао, приятели, и до скоро!